Шуби се. Падна. Просто няма. И здравейте, Хора. Йоу. Манига. Така, това беше, сега в този клип ще видите така исканият фокус от Прикатор. Поведението също. Значи това е първият влог за Майна TV. Това е акаунта, мисълното им, което измислихме не така набързо. Значи Майна TV защо? Защото и двамата сме от Пловдив, a.k.a. Майна Таун от Пловдив. a.k.a. Филипен. Така. Здрасти. Направихме един фокус като въведение. Но геймплей БГ е, нали, просто фокус, не знам какво толкова ще се запази по тия фокуси. Има глиган, няма глиган. Има котка, няма котка. Има глиган, няма глиган. Има съчук, Да. Така. И просто не знам, някаква мания, там само Мишко решило да направи един фокус. Окей, ама това стана някакъв бум, не знам за какво става въпрос. Ама от друга страна пък е забавно. Така, кои сме ние накратко, повечето от тези зрители, които гледат тази първа част, не знаят. Аз съм лидера на Gameplay България. Той беше заместник, в момента той е в SK Clan TV. Така, занимаваме се предимно с геймплей. Това не е хобито, но ето, че ще добавим още едно към списъка. Решихме да пробием някакси в българското. Много се страх, минете заедно. Значи, по-късно, след време, като се развием, ще има въпроси и отговори. Просто могат да задават, разбира се, в коментарите. Също така, какво да кажем? Другото, което е, нали, ние си водим влогове по-точно аз си водя влогове в Gameplay България, понеже той си ми е основен отбор. Там няма да се прекратят, там ще са си на друга тематика, все пак за гейм, новини и така нататък. Други неща, които в този влог, в този канал няма да се тук ще наблегнем, тук ще наблегнем повече на забавата. Нещо по-така, да покажем хумор малко. Общо взето, държим се напълно естествено, без някакви преигравания и такива други простоти, да се харесваме едва ли не на някой, няма такова нещо. Всичко си е както си е. Другото, което е, в момента сме в някакъв неизвестен квартал на Боливар България, търсим една улица, само че не можем да я намерим. И едва ли не се загубихме, както и да е. Защо гледате този влог в момента, значи сме се прибрали напълно успешно. Така. Общо взето този първи влог няма да се види нищо, понеже това е въведение. Надяваме се да ви харесат. Ние сме приятели от доста дълго време. Дълго, както занимаваме с това нещо. Така, ще видите доста интересни неща за напред. Ще има някакви поредици, които са замислени още не както трябва, обаче има да се изчитат някои неща и в смисъл такъв, това нещо го замисляме от доста време насам. Само че ето, че сега дойде днес времето да се реализира. Имаме два фотоапарата. Nikon, Samsung, с сходни характеристики, 14 мегапиксела, 720p HD с HD резолюция, която в сайтове като YouTube и Vlog за видеообмен си е с HD. Също така, скоро може да имаме 1080p, зависи от това дали ще си закупя S2 или S3. В зависимост от това те са еднакви камери и това може би още една резолюция нагоре ще има. Сега в момента ще разполагаме с два фотоапарата, тогава ще разполагаме с 3 камери. Може да правим нещо като на по-големите влогове, нещо като смесени точки, т.е. от двата фотоапарата да се тече едновременно видеоклип, което... Също така... Браво! Също така, чуете се през колко време ще има влогове. Влогове ще има през няколко дни, да кажем до 2-3 дни, до края на ваканцията. А след ваканцията, може да се забави, зависи от това в какво положение сме, аз или той. Понеже аз съм втора смяна, първия срок. Аз ги менкам и първа и втора, така че ще намерим някакво
няма да се остави това така. В смисъл, започнали сме вече, надявам се, както казах, вече да ви харесва. Имаме известен опит в това, аз преди съм бил в размисли с храсти и да се надявам, ще е окей. Виждате, това е на един кадър влог. Стоим си тук на някаква печица, както казах, неизвестен за нас квартал. Както викаме майните. Така, да. Да, аз ви предлагам сила за сега, ще им... Да. Да. Така. Сега вижте фокусът. Да. Чао! Вау. Тета! Няма апликатор и апликатор. Няма апликатор и апликатор. Няма апликатор и апликатор. Няма апликатор. И вече го няма наистина. Done. Well done. Finish it. Здравейте, приятели! Ето това е първият телефона! Snap back, yeah, snap back. That's all these niggas saying. I snap back.